В този слънчев варненски ден ви срещам с доцент доктор Ружа Панчева. Аз мисля, че тя няма нужда от представяне, защото е достатъчно известна със своята работа с децата и като консултант по кърмене. Днес ще разговаряме именно по въпросите за кърменето. Доцент Панчева, кои са най-честите проблеми, с които се обръщат жените към вас? Здравейте, благодаря, че в този прекрасен ден говорим по една тема, която е много близка до моето сърце, вярвам и на вашето сърце. Най-честите проблеми, с които родителите се сблъскват по отношение на кърменето, се проявяват обикновено веднага след раждането или първите 40 до 60 дни. Точно поради тази причина най-често имаме обаждане, молба за помощ, молба за консулт в този период. И всъщност се оказва, че наистина, както нашите стари предшественици са споделяли, че критичният период за развитието на едно дете са първите 40 дни, този период съвпада и с необходимостта за подкрепа на кърменето. Обикновено тялото на майката е изключително податливо на всичките тези неща, които могат да се направят, за да се подкрепи кърменето в този период и особено през първите няколко дни. Ако в този период, през първите няколко дни след раждането на детето, майката има информация за това какво да направи, за да може кърмата и да е в по-голямо количество, по-бързо да се появи, по-бързо да слезе, както казват майките, има възможност нататък във времето тя да се срещне с по-малко проблеми. Точно поради тази причина е много важно майките, които очакват своето първо дете, те да имат информация, която са получили обичайно през последния месец или месец и половина преди раждането му. Психолозите твърдят, че това е най-благоприятният период за това те да са по-запознати, да знаят какво да направят, да получат една информация, която да подкрепи целият този процес. И така, кои са най-честите проблеми, за които майките ни се обаждат и търсят помощта ни? Обикновено това са наранените зърна, обикновено това е трудното поемане на гърдата от детето, това, че детето не надава достатъчно добре, това, че бебето е много неспокойно на гърда и също така, че майките много трудно се ориентират кога детето е гладно, кога му се спи, кога има нужда да се смени памперса. Въобще това объркване, което е характерно за майките през първите дни и седмици след раждането, е водещо за това те да се чувстват неспокойни, трудно да вземат решения. Това от своя страна води до намаляване на тези хормони в тяхното тяло, които благоприятстват образуването на кърма, благоприятстват лесното сукане от страна на детето. Така че ние като хора, които имаме информация за подкрепа на кърменето, се радваме, когато майките ни се обаждат в този период, първите няколко дни, първите седмици от раждането, за да получат една подкрепа и да получат повече информация, а не чакат момента, в който те вече имат проблеми или затруднения. Доцент Панчева, искам да ви задам един хамлетовски въпрос. Да бъде или да не бъде водата по време на кърмене, в периода на новороденото и по времето, когато майката кърми? Трябва ли на детето да се дава вода преди или след кърмене? Благодаря ви за този въпрос. Изключително важен е наистина. И аз вярвам, че отговорът на този въпрос е такъв, че като че ли хората, които подкрепяме кърменето, педиатри, обществото ни като цяло, които по принцип в нашата страна имаме един много подкрепящ подход, понякога отговор на този въпрос като че ли ни разединява. Аз като човек, който работя в областта на кърменето, както и колегите консултанти по кърмене, от практическа гледна точка така сме се уговорили за това по какъв начин да реагираме, когато имаме поставен такъв въпрос. Действително, че световните организации, които работят за кърменето, утвърждават становището, че кърмата съдържа достатъчно вода, от която бебето има нужда. От практическа гледна точка, ние, като консултанти по кърмене, не се съревноваваме с водата и не се борим срещу водата. Това, което обикновено правим, е да подкрепим кърменето, а именно
нека детето да получава достатъчно кърма, възможно по-често, винаги когато има сигнали за глад от негова страна. Първите 4-6 седмици след раждането бебето се кърми и денем и нощем на интервал не по-дълъг от 3 часа. Нека майката да следи броя на памперсите след 6-тия ден, той да бъде поне 6 броя памперси, които има урина. Детето да няма симптоми на обезводняване. В такъв случай би могло да очакваме, че кърмата ще задоволи всички нужди от вода от страна на детето. Ако обаче в семейството има определена традиция да се предлага вода, е възможно тя да бъде предлагана в някакви малки количества след накърмване. Обикновено, ако бебето в случай много жадно водата, това означава, че не е получило достатъчно кърма. И в такава ситуация ние се стремим да подкрепим малко повече кърменето като цяло. В края на краищата във времето виждаме, че ако процеса на кърмене е стабилизиран, ако детето получава достатъчно кърма, предлагана вода на такива бебенца, обикновено те я отказват. Във времето все пак виждаме, че при стабилизирана лактация, при стабилизирано количество кърма, което получава бебето, има и бебета, които във времето получават вода без това да се намесва в процеса на кърмене. Така че нека да подкрепим кърменето, но не да се борим с водата като такава. Много ви благодаря. Знаем, че различните деца имат различно силен сокателен рефлекс. Какво е вашето отношение и какви съвети давате във връзка с залагалката, биберона залагалка? Биберона залагалка е едно много удобно съвременно изобретение. До такава степен е навлязло в бита на бебетата, че майките, на които им се налага по-често да дават гърда, за да успокоят бебето, казват, ами бебето ме използва като биберон за лагалка. Тоест, смята се, че предимство трябва да има биберона за лагалка, а не гърдата. От своя страна, биберона за лагалка, затова се нарича за лагалка, защото то залъгва, т.е. лъже бебето, за да може то да се успокои без да получава гърда. Принципно, когато говорим за подкрепа на кърмене, ние се стремим да избягваме ползването на биберона за лагалка, защото понякога бебето започва да се лъже, започва да не подава добри сигнали за глад, когато получава за лагалка, без да е получило достатъчно калории, достатъчно мляко. В такъв смисъл ние препоръчваме първите 4 до 6 седмици след раждането на детето биберона за лагалка по възможност да се избягва. За кърменето с този момент как се справихте? Имахте ли нужда от допълнителна помощ? Притеснявахте ли се да го правите на обществени места? Ами аз лично се притеснявам на обществени места, но иначе нямах проблем. Ако имахте някакви въпроси, бихте ли прибегнали до помощта на специалист или мислите, че това е нещо лично? Бих прибегнал към специалист, определен. А сега, въпреки че вече сте минали през това, има ли все още някои неща, които не са ви били съвсем ясни и не сте знаели как точно трябва да процедирате? Определено, да. Според вас методът на раждане влияе ли върху кърменето и върху като цяло развитието на детето оттам насетне? Не, не бих казала. Мисля, че това е много индивидуално. Тоест, дали са родили даемите секцио или по нормален път, не смятам, че това има някаква връзка с самото кърмене. Може би психологичният момент е по-важен при една дама и съответно съвсем индивидуално дали една родилка има кърма или няма някога. Не се получава и при най-добро желание. Е, тук ме хванахте натясно, тъй като аз по принцип нямах кърма и ми беше изключително труден и болезнен този процес, но не можах да се справя с него. Мисля, че да. Мисля, че при естественото раждане по принцип по-дълго време се кърми, повече кърма има. В вашия случай прибегнахте ли към помощта на специалисти? На специалисти за кърменето конкретно. Ами лошото беше, че всъщност не се отзоваха в родилното отделение. Това, което аз очаквах, всъщност не го получих. За съжаление, да. Просто липсва комуникацията там, не обясняват. Това е най-жалото. А запознате ли сте сега какви нови училища има за майки, за родилки, за това колко много неща се предлагат? Това вече ми е много далечно, не. Младите майки не знаят дали са дали достатъчно кърма на бебето.
тъй като естествено, че гърдата подава толкова, колкото бебето може да поеме, но все пак какви са критериите? Как да разбере младата майка, че детето е яло достатъчно и не е гладно? Много тънък въпрос. Наистина, че младите майки много често не са все още, нямат усещането за това какво се случва с тяхното дете. Трудно разпознават симптомите на глад, трудно се ориентира детето получава ли достатъчно карма, поради което и така ние сме заложили определени критерии за това дали детето получава достатъчно карма. А именно, обичайно бебенцата след раждането, първия, втория ден след раждането имат съответно 1, 2, 3, 4 памперса пълни с урина, които първоначално отговаря на броя на дните, т.е. възрастта на детето. От 5-6 ден нататък бебетата имат обикновено 6 броя памперси пълни с урина, които са критерии за това, че те имат достатъчно уводняване. Индиректно това говори в полза на това, че детето е получило достатъчно карма. Други симптоми за това, че детето е получило достатъчно карма са това, че фонтанелата, голямата е на нивото на черепните кости, а не е хлътнала, това, че язичето на бебето е достатъчно влажно. Във времето бебетата, които получават достатъчно карма, изравняват теглото си от раждането до около 10-я ден. При майки първескини разрешавам и един малко допълнителен период, т.е. между 10-я и 14-я ден детето да изравни теглото си от раждането. Какво означава това? Детето се ражда с определено тегло, първите дни след раждането то губи част от теглото си, обичайно това е под 10% от теглото при раждането, ако всичко се развива добре. Апропо, т.е. ако бебето е изключително кърмено в този период, обикновено спада малко повечко с теглото си, но пак е под 10%. Изравняването на теглото при раждането, както казах, се случва между 10-я и 14-я ден. Нататък във времето бебетата, които получават достатъчно карма, наддават поне 500 грама от теглото при изписването през първия месец, втория месец и третия месец. Ако детето случи така доста активно, доста ефективно, е възможно да нададе и повече. Могат децата да нададат и между килограм, килограм и половина през първите 3 месеца след раждането. Хубаво е още тук да спомена, че Световната здравна организация има създадени нови растежни криви, които са от 2006 година. Защо има нови растежни криви? Растежните криви означават проследяването на теглото и на ръста на децата, като тези растежни криви са за периода от 0 до 5 години. Световната здравна организация създаде тези нови растежни криви, защото проследи развитието на деца в цял свят, т.е. в 5 центъра в света, които са изключително кърмени за около 6 месеца след раждането, което е и съвременната препоръка за кърменето на бебетата. Счита се, че наддаването на тегло и ръст на децата, които са изключително кърмени за около 6 месеца, е малко по-различно, отколкото наддаването на тегло и ръст на децата, които са смесено хранени или изкуствено хранени, т.е. тези от тях, които получават млека за кърмачета. Предишната терминология е адаптирани млека. Така че, според тези растежни криви и според препоръките на Световната здравна организация, бебетата, които са изключително кърмени, обичайно надават малко по-мощно първите 3 месеца след раждането, а след третия месец надават доста по-малко, отколкото децата, които са изкуствено или смесено хранени. Практиката ми показва, че много често бебетата на 4-месечна възраст, при които колеги лични лекари видят, че наддаването е доста по-малко, отколкото през предните месеци, са склонни да препоръчват предлагането на млека за кърмачета, което не е добра практика, защото, както казах, е нормално изключително кърмените бебета да наддават по-малко през месеците следващи първите 3. В този смисъл е хубаво така да сме запознати с тенденциите в наддаването на децата, които са изключително кърми, за да можем допълнително да подкрепим кърменето на децата. В самата болница, която родих, имаше точно за това акушерки да ни показват как за първи път за отглеждането на детето, с храненето, как се повива и всичко. Най-вече за кърмата. Имаше специален човек, който ни показваше как трябва да кърмим детенцето. И на вас
Трудно ли ви беше? Лесно ли се адаптирахте? Ами, това си е инстинкт, майче, не е нещо, което гледаш и го правиш, то отвътре го чувстваш, как да го направиш, но по-скоро се притеснявах от това, че нямах карма, може би заради секцията, не знам, това е божа работа и така, отидохме на адаптиращото мляко. Според вас методът на раждане влияе ли върху кармата и върху развитието на детето след това? Да, влияе, защото когато ражда секцио, след това трябва да бъде стимулиране на кармата. Също така в България, доколкото разбрах, не е много нормално да се кърми навсякъде. И това спира майките. Е предпоставка по-рядко да кърмят и по-често да използват адаптирано мляко. Което най-доброто за детето е кармата. Също трябва да има повече, може би, срещи с майките, бъдещите майки, да бъдат стимулирани и да не се притесняват да кърмят. Но това е най-доброто за детето. И как се справихте с кърменето? Имахте ли нужда от допълнителна помощ от специалисти? В интерес на истината, в Англия, още при раждането, ако си записал, че искаш да кърмиш, докторите проверяват дали кърмиш детето си в самото отделение и така те изписват, за да бъдат сигурни, че няма нито детето да страда, нито майката, като например да получи в последствие бучки или мастити, някакви затруднения. Допълнително има телефони за връзка 24 часа, ако се притесняваш по време на кърменето, ако имаш някакви затруднения. Има екипи, които идват вкъщи да проверят как кърмиш детето си. Аз имах проблеми с моето дете, защото се роди с вързан език, но до два дни те ми показаха. В началото той не искаше да кърми, но с естествено фактически седях кърма и му давах в болницата. След това, благодарение на специалист, ми показаха една единствена поза, в която той можеше да кърми, докато не му срязаха езичето. Това е лекарите го разбират, нали? Станалите вързан език е една ципичка под езика, която възпрепятства децата да кърмят или по-трудно кърмят, по-трудно случат. Напоследък, както всички знаем, голяма част от младите жени преди да родят правят корекции върху бюста си. Понякога се слагат импланти за увеличение на бюста, правят се различни козметични операции. Могат ли тези жени да кърмят ефективно? Все съвременни въпроси ми задавате, за което ви благодаря. И много често получаваме такива въпроси от самите майки. Да, те могат да кърмят абсолютно ефективно. Съвременният начин, по който се слагат имплантите, е такъв, че няма навреждане на самата тъкан на жлезата, при което има прекъсване на каналчета на жлезата, в които се събират мляко. Така че тези жени могат съвсем успешно да кърмят без никакви затруднения и проблеми от тяхна страна. И много жени са предварително информирани, ние тези от тях, които имат импланти, че биха могли успешно да кърмят. При по-стария начин на слагане на импланти е възможно да има някои затруднения, но пак е възможно те да бъдат подкрепени и да кърмят своите деца. И последен въпрос. Бихте ли резюмирали с няколко съвета към нашите зрители? Кои са основните правила, които трябва да следва една млада майка, за да има успешно кърмене? За да бъде успешно едно кърмене, на първо място е необходимо тя да има желание. Добре е да знаете, че кърменето е оптималният начин на хранене на детето и в края на краищата предлагането на кърма на едно бебе му дава възможно най-добрия старт в живот. Многопосочни са ефектите по отношение на кърмене, т.е. многопосочни са ефектите на кърмата върху здравето на детето и върху здравето на майката. Те се преоткриват в съвремието все повече и повече. Тези ефекти са както краткосрочни, така и дългосрочни и за здравето на бебето, и за здравето на майката. Така че имайте желание да кърмите вашето дете. Второто важно нещо е да имате предварителна информация преди раждането на бебето, какво да очаквате при началото на кърменето, кои са най-честите затруднения, които може да срещнете и как можете лесно да ги преодолеете, защото когато вие сте запознати, знаете какво да правите, не се стигна до такива сериозни осложнения, каквито в някои случаи срещаме.
третото важно нещо, да знаете, че е хубаво кърменето започне възможно най-рано след раждането на бебето. Разбира се, това зависи и от физиологичното състояние на детето, и от това дали детето ви е дадено да засучи веднага след раждането или е отделено от вас поради някакви причини, някакви проблеми от негова страна или заради това, че сте родили с секцио и е нямало възможност бебето да ви бъде предоставено, но колкото по-рано гърдите са стимулирани, толкова по-голям е шанса кърмата да слезе възможно най-бързо и толкова по-голям е шанса количеството на кърма, от което детето има нужда да се синтезира, да се образува в гърдите ви възможно най-бързо. Дори ако детето е отделено от вас, е добре вие да започнете изцеждане на гърдите си на всеки 2 до 3 часа, защото по този начин симулирате, че бебето е сложено на гърдите и получава кърма. Имайте предвид, че тялото ви след раждането и особено първите часове и дни след раждането е много чувствително на тези техники, на тези подкрепи за кърмене и тези няколко дни след раждането не могат да се върнат нататък във времето. Тоест, ако същите моменти с подкрепа на кърменето, с честото предлагане на гърда, с честото изсеждане на кърмата ги направите седмици след раждането, ефекта няма да бъде толкова главоломен, както ако ги направите първите часове и дни след раждането. Така че възползвайте се от тези първи няколко часове и дни. Нататък във времето е хубаво да следите по какъв начин надава вашето бебе и ако забележите, че то не надава толкова колкото е необходимо, т.е. не изравнявате глото си след раждането до 10-я ден, т.е. не изравнявате глото си до 10-14 ден от раждането, не надава поне 500 грама първия месец. Първото нещо, което трябва да направите, да интензифицирате, т.е. да предлагате гърда по-честичко на бебето, денем и нощем, а не да предлагате добавка. Разбира се, във времето понякога се налага да предлагате мляко за кърмаче, но все пак нека тази подкрепа на храненето на детето да започне с по-интензивното предлагане на гърда на бебето. Това са първите няколко момента, на които е добре да обърнем внимание след раждането и преди раждането на детето, за да имаме едно ефективно и благоприятно кърмене. Преди да кажа едно голямо благодаря на доцент Панчева, бих искала да се обърна към младите майки и да им кажа нещо, което психолозите са открили. Човек не може да функционира еднакво добре в повече от 3 социални роли. Социална роля означава да бъдеш добра майка, да бъдеш добра съпруга, да бъдеш добра домакиня. Има една много хубава поговорка, че когато у дома се появи детето, там се настанява щастието и изчезва реда. Така че, благодаря ви много, доцент Панчева, за изключително интересните и полезни съвети, които дадахте нашите млади майки. Надявам се, че ще се възползвате от тях. Бъдете с нас! Разговарям с доктор Дарина Найденова, доктор по медицина, във връзка с храненето на кърмещата жена. Доктор Найденова, какви съвети бихте дали на жените, които вече са родили и интензивно кърмят? Какъв трябва да бъде тяхния хранителен режим? Много пълноценен и първият съвет, който ще дам е да се хранят. Периода на кърмене изобщо не е период, който трябва да се гладува. Много често жените искат бързо да отслабнат като родят и си мислят, че като кърмят и като гладуват нещата ще се случат, но обикновено не се случват точно така, както очакваме. Кърменето не е период за експерименти с храненето. Кърмещата жена има повишени потребности от енергия, тя трябва да приема повече калории, даже повече отколкото една бременна жена, така че трябва да се храни начесто. Често, по-помалко и много разнообразно. Искам да ви попитам, има ли храни, които биха преминали през кърмата и биха оказали влияние, неблагоприятно разбира се, върху детето? Има, за съжаление, доста хранителни съставки, които преминават бариерата на гърдите и преминават в майчиното мляко, подобно на много лекарства, за които масово хората знаят, че някои лекарства не трябва да се приемат по време на кърмене. Има и доста храни, които също би трябвало да се ограничават. Това са най-различни замърсители в храните. Примерно нитратите, нитритите преминават в майчиното мляко, така че трябва да имаме едно на ум, когато консумираме
и колбаси, които са богати, и някои зеленчуци и плодове също могат да бъдат замърсени с тези добавки и замърсители. Друго, което е особено опасно и може да премине в кърмата, това са отново трансмазнините, хидрогенираните мазнини, които ги има в големи количества в огромен брой артикули на съвременната така хранителна индустрия. Това са най-различни тестени изделия, бисквитки, вафлички и така нататък. Там също има доста от тези хидрогенирани мазнини, преминават в майчиното мляко, за съжаление. В майчиното мляко могат да преминат и големи дози кофеин, ако майката пие така повечко кафета. За съжаление и алкохола също преминава, така че менюто на една кърмеща майка трябва да бъде малко по-подбрано. Това не означава, че не трябва изобщо да не пие алкохол или пък да не консумира никакво кафе, но трябва да го прави умно майката. Тоест може да накърми бебето и след това да си изпие кафето или пък да си пие чаша вино или чаша бира. До следващото кърмене организма на майката ще е разградил по-голямата част от това опасно за новороденото вещество. Доктор Найденова, много често майките се притесняват за това с какво се хранят във връзка с появата на колики у бебето. Има ли храни, които би трябвало да се избягват във връзка с коликите на бебето, и обратното, има ли храни, които биха подпомогнали по-лесното преодоляване на този период? Ще почна отзад напред с въпроса. Храната, която може да подпомогне да намали всъщност коликите при бебето, това е майчиното мляко. Няма какво да се лъжим, няма алтернатива. Бебетата, които са на майчино мляко, много по-рядко страдат от колики, но тук един от ключовите моменти е какъв е режима на хранене на бебето. Здравото бебе трябва да се храни на поискване. Т.е. да не се държи през едни големи интервали, то да прегладнява, примерно през 3-4 часа да го кърмим по часовник, а да го храниме по-начесто, по-помалко, тогава риска да има колики е много по-малък. Включително и без нощни паузи. При най-малките кърмачета няма нужда да има нощни паузи. Те само могат да провокират едно прегладняване, после едно лакомо сукане, при което бебето гълта и въздух и има по-често колики. А по отношение на това, кои храни в менюто на майката могат да увеличат риска от колики при бебетата, има доста такива храни. И те повечето майки по емпиричен път стигат до извода какво всъщност е добре да изключат от менюто си. Това са всъщност и храни, които могат да предизвикат алергични реакции при бебето. Не само колики, могат да доведат до обриви, до разстройства и други такива нежелани реакции. Тук се отнася примерно пчелния мед и изобщо пчелните продукти. Тук се отнася прясното мляко. Прясното мляко в менюто на майката не е необходимо. Ако в семейството особено има чувствителни други членове на семейството към кравето мляко, даже бих казала, че е добре майката да го изключи докато кърми от менюто си, по-скоро да хапва кисело мляко, тъй като прясното мляко може да провокира доста сериозни колики при някои по-чувствителни бебета. Тук се отнасят също някои бобови култури. И нямам предвид боба и лещата, а по-скоро имам предвид фъстъците и шамфъстъка, които не знаем защо при нас се възприемат като ядки, но те са си всъщност бобова култура. И съответно не са съвсем свойствени за нашия народ. Нямаме много добър толеранс. Често пъти жените като хапнат по-големи количества фъстъци, после бебето наистина страда от сериозни колики. Сега при някои деца може да се получи такава реакция, примерно ако майката хапва по-големи количества шоколад или пък ако хапва някакви колбаси, дори една на вид поне безобидна шунка, в която няма мазнини. Ако в нея има много технологични добавки, те сами по себе си, а не самото месо, което се съдържа в колбаса, могат да провокират колики при бебето. Тоест доста са храните, които могат да провокират такива дискомфорти при бебето. Наистина това означава, че трябва доста сериозно да се вглеждаме в етикетите, особено когато жената кърми. И един такъв въпрос бих искала да ви задам. Колко пъти дневно трябва да се храни една кърмеща жена? Има ли някакъв здравословен режим или това зависи и се определя от субективния глад на жената, която кърми? Ако жената е здрава, ако жената е с едно нормално тегло, ако тя е спокойна за килограмите си, според мен би трябвало да се води от апетита си. Това е най-физиологично. Да слуша апетита си, но тя кърмещата жена е гладна жена. Тя физиологично има един повишен апетит и би трябвало да разчита на него като най-точен регулатор на нуждите и на бебето.
Ако обаче все пак има някои притеснения жената, дали достатъчно добре разчита сигналите на тялото си, бих казала, че препоръчително поне 3 хранения да има, сериозни, закуска задължително, обяд, вечеря и колкото пъти огладнее между храненията, 1-2 до 3 пъти може да има леки подкрепителни закуски, като под лека закуска нямам предвид, примерно, един малък шоколад, а примерно имам предвид плодов сок някакъв, чаша фреш, или пък може да бъде един айрян хубав, или пък шепа ядки. Това са много подходящи храни за междухраненията при една кърмеща майка, тъй като те ще обогатят всъщност и кърмата с така полезните вещества, които съдържат. Но поне 3 хранения би трябвало да има. Аз много ви благодаря и непременно ще ви потърсим и по-нататък, за да кажете на майките, след като приключат с кърменето всъщност, как да регулират теглото си. Защото според мен няма по-голямо желание на една млада майка от това да изглежда така, както изглеждала преди да забременее и преди да роди. Много ви благодаря!